Да живее България! Да живее България! Да живее България! Така Низамов посрещна своите привърженици на влизане в съдебната зала, в която двамата защитници на перата превърнаха мярката за неотклонение почти в съдебен процес с половинчасови пледоарии. Прокуратурата поиска постоянна мярка за задържане по стража с оглед на обвинението за тежко умишлено престъпление към тримата мигранти, което било противозаконно отнемане на свобода. Значи първите реплики, които чуват афганистанци, са мъни и телефони, след което са претърсвани и обискирани. Просто той детайл трябва да се знае, защото доста подробни бяха адвокатите в пледоариите си, специално за това, че те са били престъпници и такива. Това са свидетелските показания на самите афганистанци? На самите афганистанци, да. Първите реплики са тези. А какво е взето от тях? Нищо, те не са имали нищо. Просто стари дрехи в раниците. Нищо повече. Няма ли са нито пари, нито телефони. Едно е да се твърди, друго е да бъде доказано и това се решава от съда, не от прокуратурата. Според защитата на перата доказателства за престъпление няма, дори напротив Бургазлията бил действал според конституцията на страната, в която има право да защитава границата, да обезвреди и респектира нарушители. Не можеш да съдиш хора по един наказателен състав за оказване съдействие за вътрешно преминаване, и наистина се налагат много тежки присъди, включително и в този съд, и в Бургаския също. А в същото време да налагаш присъди за това, че някой е хванал нарушител на границата и го е респектирал за 5-10 минути, те дори не са ги задържали, защото те са били на мястото, където са били, те дори не са ги придвижвали. Просто са им казали, видяли са да нямат нещо опасно с тях, общо опасно като оръжие или те могат да носят химикали. Те могат да носят и бомби. Низамов остава под домашен арест до стартиране на процеса срещу него. Граждански движения обаче ще продължат с пропагандата си за промяна в закона за охраната на българската граница и за организиране на повече граждански арести и патриотично поведение сред българите. Тук сме за да подкрепим българското. Именно в момента ние трябва да защитим нашия брат, син, роднина и приятел, човек, който направи нещо, което много хора стоят вкъщи, но не го правят. Стискат зъби и хората, които им е стискали. Естествено, те, които са по-буйните, в момента се опитват да ги унищожат и да ги смачкат. На 20 април пък в столицата предстои да се проведе нов голям протест, в който недоволните ще представят на правителството ултиматум с искания.